ролята на Министерството на вътрешните работи в този процес за честни избори не трябва да се абсолютизира, защото държавните органи у нас взеха решение за провеждане на изборите със съответни устройства, с машини, така че да се елиминира в, доколкото е възможно, така наречения криминален вот, купуване и продаване на гласове. Въпреки че аз мисля, че не трябва да се преувеличава ролята на Министерството на вътрешните работи, ние трябва да си припомним оценката на някои политици и на някои външни фактори, наблюдатели, че през 2001 година успешно сме се противопоставили на купуването и на продаването на гласове, което прави чест на Министерството на вътрешните работи. Някои наблюдатели подчертават 380 000 гласа снижаване на така наречения криминален вот. Може би някои от политическите партии, които бяха в парламента до петък, дължат присъствието си в активния политически живот в пленарната зала именно на дейността на служителите на МВР, които действително се включиха активно и противодействаха по закона, по реда на закона, срещу купуването и продаването на гласове у нас, което беше станала практика на особено някои политически партии, като Движението за права и свободи и ГЕРБ. Това всички знаем и не казвам нищо ново, защото болшинството от делата, които ние образувахме, разследвахме, се отнасяха за купуване и продаване на гласове точно от тези две партии. Другото, което искам да подчертая, е, че не само това активно противодействие на криминалния вот, на купуването и продаването на гласове, характеризираща изтеклата малко повече от една година от момента, в който аз заех мястото на министър на вътрешните работи. За първи път у нас служителите на МВР активно разследваха престъпления, извършени при управлението на ГЕРБ, 10-годишното управление на министър-председателя Борисов, при които разследвания, повтарям още веднъж, се установиха фрапиращи нарушения на закона, престъпно посегателство върху бюджетни средства, които с милиарди бяха отделени и осигурени за изграждане и ремонт на пътната инфраструктура в нашата страна, ремонт на язовирни стени и други подобни. С чест мога да кажа, че ръководех Министерството в период, в който тези разследвания се водеха активно, в които бяха доказани факти, някои от тях придобиха и публичност, така че цялото общество да разбере как милиарди левове бяха отпускани на близки до управляващите преди партии, които теглиха по много, бих нарекал, странен начин тези средства в чували, сакове и така нататък от банки и които средства изчезваха на пръв поглед неизвестна посок. Разследването в момента е много напреднало и по този въпрос, така че много се надявам в близко време публично известно да стане о кой са попаднали тези бюджетни средства. Получава се така, че по нашата пътна инфраструктура с тези милиарди не се строи, не се ремонтира, не се изгражда, но отпуснатите вече средства не се и връщат на държавата. Те се управляват от частни субекти, те са около 20 фирми в рамките на страната. Тези средства бюджетни се използват за лични нужди, подчертавам това. Закупени са луксозни имоти, изграждат се с тези средства луксозни вилни селища, една част от тях са преведени зад граница. Известно е, че една голяма част е в Близкия изток. Така че искрено благодаря на всички служители на МВР, които безпристрастно упражняваха и изпълняваха своите
права, задължения при разследването, не се притесниха по никакъв начин, че там данните сочат за участие на високопоставени длъжностни лица от предишното правителство. Аз много се надявам, че в близко време подчинената на главния прокурор Гешев Национална следствена служба ще приключи разследването по същата тема и ще каже своята дума по отношение на някои министри от регионалното развитие, които не са безучастни към това, за което преди малко говоря. И в крайна сметка нашето общество ще трябва да разбере дали тези отпуснати финансови средства за строителство или подобряване на пътната инфраструктура в нашата родина ще останат подарени на тези фирми. Дали ще останат подарени средствата, отделени от българския данъкоплатец. Граничното предпазно съоръжение с нашата югоизточна съседка Турция се стопанисваше, управляваше от три областни управи — Бургас, Ямбол и Хасково. Оказва се, че на практика те не са стопанисвани почти по никакъв начин. Повредени бяха до степен да не могат да упражняват функцията си, а това съоръжение беше изградено с над 200 милиона лева пак на българския данъкоплатец. В окаяно състояние беше това гранично съоръжение. То на практика не изпълняваше както трябва своето предназначение. Направихме предложение и всичко възможно, така че граничното съоръжение да премине за стопанистване и управление в Министерството на вътрешните работи. И след като това стана факт, Народното събрание отдели нужните средства, 5 милиона лева, с които заедно с Министерството на отбраната ние започнахме възстановяване на това съоръжение. Похарчихме за този ремонт и възстановяване 5 пъти, може би по-малко, или 2 пъти по-малко, извинете за грешката, 2 пъти по-малко, отколкото бяха изразходваните суми за купуването на къщата в Барселона. Но съоръжението в момента е в състоянието, в което беше построено преди времето.